поваля, особено в Софийско. Здравей, Павлета, отново. Добро утро, Мито. Нормално е да вали лятото. Все пак юни... Така-така. Да, си дъждовен. Юли, извинявайте, защото съм малко, да, в предния месец юни. Да започнем, да, с това, че денят ще бъде слънчев, предимно слънчев, нека така да кажем, с развитие на купеста облачност след обед в Източна България. По-значителни увеличения на облачността и в североизточните райони, където ще превали краткотраен дъжд на отделни места и ще прегърми. Ще духа до умерен в Източна България, временно силен вятър от север-северо-запад, а максималните температури са си абсолютно летни, между 29 и 34 градуса, както ти, ако не се лъжа, вчера си пожела температури около 30 градуса, не повече, нали така? Да. Около 30 градуса, да, температури. Да, 33 е добре даже, ако достигнати максимума, ще е много по-добре, но това е мое мнение. Добре. А тази сутрин най-хладно е в столицата. 14 градуса е температурата към 6 часа. Доста по-висока обаче е в Пловдив, 22-23 градуса, във Враца и Шумен около 22 градуса. Сега, по отношение на валежите, както и ти коментира вчера, в столицата така, късния следобед към вечерта преваля дъжд, но не в всички части на София имаше валежи. Конкретно в синоптичната станция на Националния институт по метеорология и хидрология в квартал Младост са измерени 3 литра. Доста повече обаче е по-значително количеството на валежа в североизточната част от страната през изминалата нощ до 6 часа тази сутрин. Най-много дъжд е паднал на Носа, Шабла 17 литра на квадратен метър, Емине 10 литра, в Бургас 4 литра и Варна 1 литър. И навсякъде е било така, очевидно. Северното Черноморие вчера. Да, както и днес в североизточните райони ще има превалявания. Виждаме вече картата на планините. Така, умерен до силен вятър в планините и там няма да липсва слънце, но в следобедните часове ще има и облаци и на изолирани места ще превали. Максималната температура на 1200 метра ще е 21 градуса, на 2000 метра около 15. И по-конкретно за Черноморието, както и ти каза, валежи вчера по Северното Черноморие и днес по морския бряг, слънцето и облаците ще се редуват, но след обяд главно по северното крайбрежие ще превали. Ще духа умерен до силен северозападен вятър. Максималните температури ще са между 29 и 34 градуса. Температурата на морската вода е от 21 до 23 градуса на юг, а вълнението на морето ще бъде около 2-3 бала. И за всички, които планират да отидат на почивка в Гърция, температурата на водата по гръцкото крайбрежие е около 26-27 градуса. Времето в южната ни съседка днес ще бъде слънчево. Максималната температура в Солун ще е 34 градуса, а в Атина 33. И докато в южните части от Балканите е слънчево, на север тези дни имаше и валежи. И сега ще видим няколко впечатляващи снимки на един доста, бих казала, застрашителен вид облак, който се насочва към Ботурогени, окръг Гюргево в Румъния. Този тип облак